стаята, дето беше баба Василка. Ето единия барплод, ето и другия. Вратите избити, всичко махнато. Тераста, алуминиевата дограма сложена, почките сложени горе, долу. Всичко сложено, комарници. Кухнята. Ето тук, другата седмица мивките и шкафовете идват. Хладилника ще дойде тук, като направим фугирането. Тук ще има барплод 3 см. Тук е Лукана Иванова Мария. Тук са главните счетоводители. А пък такива плочки, каквито има и тук, ще има и в този ъгъл догоре. Айде, стига гледам.